Здравейте, пичове, в това видео ще си говорим за нашите топ 10 обяви, които сме си подбрали за нашия черен петък, т.е. не за нашия черен петък, а за вашия черен петък. Това по-забърко нямаше как да го кажа, но подбрали сме някакви обяви за черния петък. Това е идеята и сега ще ви представим за те, защото нали, ние трябва да изкажем някакво мнение, понеже сме... Как последно надахло? Абе, шматки сме, ама няма значение. Първата обява, която ще ви представим днес е на една клавиатура от сайта на PCBuild, а именно Gamdias Helios. Остава пак подскачащо Gamdias Helios Pro или там P3, каквото се води RGB. Идеята е, че това е механична клавиатура, която е от нисък клас или нисък бюджет, а клавиатурата принесе 100 лева, но сега е намалена на 82 лева, което означава, че ви спестявате едни гръбо 20 лева. Идеята е, че много хора ме питат, нали, искам механична клавиатура, ама до 100 лева. Пичове, какво да ви кажа? Винаги правите компромис, когато взимате нещо ефтино, но поне в случая Gamdias е една такава марка, която са добре познати на пазара. От доста време правят мишки, клавиатури и всякаква периферия от нисък и висок клас. Разбира се, в случая говорим за техния нисък клас и бюджетната им механична клавиатура, която в случая да се случва, но навярно можете да си ги смените или да си ги подберете, в зависимост от това какви случаи предпочитате вие. Затова обаче трябва да се обадите в PCBuild-а да питате, ай пичо, ние тук можем да направим някаква тънка схема. Втората оферта, която ще ви представим е на един стол на Marvo, който се води геймърски. Какво значи геймърски стол? Значи рейсинг седалка, която ви бая кръста, но вие си падате по такива работи. Все пак всички искаме да остареем и да имаме артрит и всякакви такива други глупости, дископатия и прекрасните други болести, които идват с неизправения гръб. Но имайте предвид, че в момента можете да закупите такъв стол от Marvo за 175 лева, който е намален от 250. Тоест, вие спестявате едни пари отново и си взимате геймърска седалка. Сега някой ще каже, ми що пак Marvo да си вземем. Братле, всички са правят в една и съща фабрика от едни и същи китайци, така че според мен няма никакво значение марката. Аз точно ползвам някакъв, ще да кажа AK Racer, но той е DX Racer, няма никакво значение. Защо да даваме някакъв... Принцип, защо да даваме пари за такъв стол, но в случая вие искате да ползвате такива столове, защото са геймърски, защото вие качвате левела като ги ползвате, ставате прота на Fortnite, превъртате играта без да сте играли и всичко, което идва с бенефита да имате геймърска периферия, геймърски слушалки, геймърски монитори, геймърски гаджети. Третата оферта за днес е една, която ви е добре позната, именно на Asus ROG Chakram, която все още е намалена с 100 лева, т.е. можете да се вземете за 240 лева от сайта на PCBuild. Офертата, както тази, така и всички останали, ще ги има долу в описанието, за да можете вие да ги разгледате и ако имате желание да си ги закупите. Имайте в предвид, че тази мишка имаме ревю на нея, можете да го погледнете в канала, мисля, че не беше едно от предишните видеа. Тази мишка ви предлага много наброй фичърси, бежична, можете да ползвате с кабел, с Bluetooth или wireless с донгъла. В смисъл, всяка една форма на конективите, която можете да се сетите, ергономична е, сменяте си случаите, общо взето пълен пакет от премиум. И цената е премиум, принципно да е намалена с 100 и в момента 240 лева, можете да се закупите от линкче долу в описанието. На четвърто място слагаме една мишка от Gplay, а именно Xtrfy M3. Тази мишка я ползват за e-sports и e-sports играчи главно, тъй като е сравнително лека, нали, води се с добър сензор, много хора я препоръчват, включително и Zinc, който знаете, че е маняк на CS и Valorant вече. Аз лично не обичам да ползвам такива мишки, тъй като са ми много стандартни. Поне за мен. Но повечето от вас ползвате така или иначе някакви умрели глориуси, така че смятам, че това е един много добър скок в левела от оная зрънчо играчка и наистина можете да вземете някакъв адвантаж, пък и цената е много добра, намалена от почти 140 лева на 50, което е топ, в смисъл като оферта, имайте предвид, отново казвам сайта на Gplay, линк ще долу в описанието. Петата обява за днес е една мишка, която аз наистина много искам, не защото бих я ползвал нон-стоп, а защото просто искам да я притежавам, а именно G502 Hero, само че Widespeed, в случая, която е бежичния вариант. Имайте преди, че аз съм ползвал стандартното G502 Hero повече от 2 години, купувал съм две такива мишки и наскоро купих трета такава за подарък. Изключително доволен съм и не познавам човек, на който тази мишка няма да е удобна. Вярно, че формата и на пръв поглед изглежда доста футуристична, но е с най-добрия сензор на пазара. От Logitech съответно получавате качеството. На мен лично ми беше лека, но това е мое мнение, нали? Отново аз ползвам тухли. Като една от най-купуваните мишки Lifetime, смятам, че се е доказала като продукт, който се заслужава парите, който е оправдан. И в момента Widespeed версията, която в принцип струва почти 300 лева, е намалена на 200, което е топ оферта. Имайте предвид, че това нещо ще трябва няколко дни, така че ако вие сте наумели да си купите тази мишка, по-добре побързайте, защото тя е в сайта на Gplay и отново линк ще има долу в описанието.
тества обява на един монитор, за който толкова много ме питате. Не конкретно за него, но за монитор, който е Full HD с 1 милисекунда, с поне 144 Hz рефреш рейт, с някакви степени работи, братле, защото трябва да си про на Fortnite, ако ни вадиш 144 Hz, ти не можеш да си про на Fortnite. Това, разбира се, не е вярно. Вие сте си смърфове където и да играете, ако ще и на 360 Hz монитор, масово всички от вас още не може да научат да стрелят маняк. Казвам ви, защото такова практически на Fortnite, наложим се да играе. Та, тук говорим за един монитор на Asus, който е 24 инчов, 165 Hz TN панел, 1 милисекунда съответно, респонс тайм, защото TN са бързи маняк, Full HD, т.е. 1920x1080, има регулираща си стойка, т.е. нагоре-надолу може да си го въртите, каквото искате може да го правите. И цената му в момента е много добра, тъй като е намален от 500 на 400 лева, т.е. 100 лева надолу, вие спестявате едни пари, може да инвестирате в примерно някоя мишка, чак RAM примерно или Lightspeed. Вие си знаете, но това определено е един много добър e-sports монитор. Разбира се, аз не бих го ползвал за, как да кажа, за игри, които играят, примерно Valhalla, Watch Dogs и така нататък, тъй като искам по-пъстри цветове, примерно бих си взял IPS, не бих си взял TN, но що се отнася до e-sports заглавия, като CS, Valorant, Fortnite, даже не знам дали e-sports заглавия, но много хора я играят, явно. Call of Duty Warzone и така нататък, всякакви такива заглавия, които изискват и ви дават, нали, едва ли не advantage, ако ги играете с 144 Hz монитори. Бих го препоръчал, тъй като Asus е доказана марка на пазара, висок клас, сега този монитор специално е в средния ми клас, доста добър панел, много хора го ползват, виждали сме го на Event Energy Play и хората са доволни от него, така че защо не, пък и цената му е много добра в момента. На седмо място няма как да не споменя нашите приятели от CDK Offers, тъй като те имат черен петък също. Фима там е, че вие можете да ползвате нашия код C25 за 25% отстъпка на вече намаления Windows и така Windows, който преди ви излизаше нещо от сорта на 25 до 30 лева, в момента ви за $10, което е по-малко от 20 лева. В сайта на CDK Offers вие имате оферти на всичко, включва за Windows, Office пакети и така нататък, игри, най-вече игри, и можете да ползвате нашите промокодове за всичко и те важат за всичко, пичове, за всичко, за което са вършили до момента. Просто имате бонус на гаранцията. Това, че има черен петък само означава, че нашия промокод става още по-голям и вие получавате още по-голяма стъпка, като по този начин покривате и нас и канала. Нали? Win-win ситуация, някакво стане. На осмо място слагаме една оферта от RDS.BG на един лаптоп, който е много тежкотоварен, висок клас, пален с цеп. Бих казал, че go-to gaming лаптоп на пазара, именно Alienware M15, 15-инчов лаптоп, да, сега някакъв ще кажем. Това е 15-инчен, братле, аз ползвам 15-инчов лаптоп. Това е, нали? Ако искате по-голям дисплей, винаги може да си вземете монитори, да го включите към телевизора или все тая. Идеята е, че този лаптоп идва с i7, 16 гигабайта и 2080-ка. Пичове, 2080-ка в лаптоп. Тоест, вие пръскате да са 144 Hz монитор, т.е. вие сте готови да покорявате всякакви e-sport заглавия, както казах по-рано. Можете да цъкате абсолютно всяка игра на Maxna на TNATP, че дори на 2K. И цената му, въпреки че е мега солена, по принцип е 6800 лева. Сега някой ще каже, как 6800 лева, ама някак това е нормално? Да, обаче в момента е намалена на 4500, което не е малко, но имайки преди, че получавате 2080 в лаптоп, върху клас i7, 16 GB RAM, NVMe Storage, 144 Hz монитор и така нататък. Смятам, че е напълно оправдана, имайки преди, че това е дел Alienware, както знаете, това е може би топ марката за геймърски лаптопи на пазара в момента. И имайки преди, че цената му е такава, не смятам, че оферта за изпускане, ако имате ни 4500 за лаптоп. Примерно. На девето място сме сложили също едно много така удобно лаптопче, този път от Asus ROG Strix серията обаче G17, т.е. че серията на Asus 17-инчовете модел, който идва с 10-та генерация i7, 1660 Ti, 32 GB RAM, т.е. този лаптоп е подходящ както за гейминг, така и за работа, въпреки заради 30 GB RAM, тъй като както знаем Adobe After Effects, AD RAM, като нали, зърнчо за закуска в моят случай. Лаптопът е намален от 3800 лева на 3100, т.е. имате 700 лева надолу с цената в пичове. Разбира се, отново си получавате 120 Hz, рефреш рейт не е 144, но е 120, така че няма голямо значение, но получавате IPS дисплей, 32 GB RAM, i7 върхов клас, 1660 Ti и общо дето могат да сакате абсолютно всичко на Full HD. Да не говорим, че G7-та на Asus е изключително секси, мърте. Смисъл, видите ли сте тя лаптоп? Просто са. Но, както знаем, 3100 лева са много за лаптоп. Не е от такъв клас, не е Asus, не е с този процесор, не е с тази RAM, не е с тази видеокарта, не е с този монитор, но няма никакво значение. Вие си преценете. Мисля, че тази оферта е изключително добра, ако имате ни 3000 лева за лаптоп в момента.
И кой ще мога ви кажа, брат? Asus. Последната оферта за днес е една, която изключително много ми е озадачи, тъй като става въпрос за комбото на Corsair. Знаете, клавиатурата, мишката и пада, клавиатурата е K55, мишката няма никаква идея каква е, защото не харесва мишката на Corsair. Пада е... Това. Но тук ми озадачава клавиатурата, защото K55 не е механична клавиатура, мембранна е, но е най-добрата мембранна клавиатура, която могат, когато парите ви могат да купят. Ползвал съм я, имал съм я на скоба, я бях продал на Валентин от PCBuild. Той също е много доволен, ползва и не иска да я сменя. Имайте предвид, че тази клавиатура, само тя струваше 200 лева, когато излезе. В момента в комплект с мишка и iPad струва 130, пичо е намалени от 300 лева на 130. Това е оферта, която не е за изпускане. Ако ви имате нужда от клавиатура, която ще ви издържи години наред и ще ви надживее, независимо, че не е механична, имайте предвид, че специално тази мембрана клавиатура мога да гарантирам, че е по-добра от 99% от механичните клавиатури в този ценови клас. Смятам, че тази оферта е за вас и понеже не е кой знае какво като пари, смятам, че напълно се заслужава. А това беше всичко от нас, пичове, за това видео. Надявам се офертите са ви харесали. Ако ви имате някакви предложения за оферта на учебния петък, може да оставите долу в описанието. Разбира се, може да давате вашите коментари, какво мислите за нашите оферти. Да се абонирате за канала с камбанката, за да виждате нашите следващи видеа. И също да ви съобщя набързо, че тази неделя, 22 ноември от 19:00, ще правим един стрим за нашите членове, който ще се излучи в YouTube. Имаме видео в канал, мога го чекнете, където съобщаваме и обясняваме какво ще правим горе-долу. Ще има линчи долу в описанието, както ще има линчи и за ревюто на Asus Chakram. Можете да ни последвате във всички социални мрежи, както знаете, Instagram, Facebook, Discord, най-вече Discord, защото в Discord сме най-активни и комуникираме с вас постоянно. Можете да се възползвате от нашите промокодове за всички продукти, които не са намалени за нашите партньори. Говорим за Ardis и PCBuild, за GPL още нямаме, ама аз ще ходя да говоря с Ванката тези дни. Не съзнай. Благодаря, че клик това видео, пичове. Аз бях Ванката от Цвета План. Чао, чао!